Сега, аз ви предлагам следното. Ще ви пусна, тъй като по програма сме предвидили едно видео, което до сега не е пускало никъде. В момент само ще извадя и една колонка. Ами май е добре да се допитаме до някой от авторитетите, защото явно може би сме позагубили малко пъти в някои отношения и в други пък сме го подобрили, но сега да ви кажа за това, което... А, между другото, само да спомена, тук нарочно съм го включил в това видео. Искам да ви кажа, че паневритмията е преподавана в Софийския университет. Имахме една наша приятелка, която беше направила курс. Тя е много деликатна, не се тръби никъде, но тя почти 2 или 3 години работи в педагогическия факултет. Много интересно, с студенти и така. Но това, което аз искам да ви запозная, е с Мария Митовска, която няколко пъти я споменавах. Едно видео, което записах в нейния дом. Тя ме приема в къщата си и от тогава не сме говорили по-сериозно, не съм я записвал. Тя има много неща, които може да разкаже. Само да ви кажа леко за нейния профил няколко неща. Мария Митовска. Този разговор е проведен на 23 април 2010 година. След обед в София. Бяхме двамата само. Тя след това, понеже е медицински научен работник, държеше много да види, тъй като аз го свалих в сценографски вид, държеше много да го види, да го одобри, тъй като не искаше да пускам видеото, но одобри да пуснем този разговор във вид на текст. Така че видя вид текст, вие може да го намерите в два сайта, Приятели на бегата и Словото. Той е 90 и не знам колко процента точен. Сега има някакви разговорни неща, някои работи, с които... Дали, както и да е, нищо особено. Мария Митовска, да ви кажа, тя попада в средите на братството още като студентка, някъде през 60-те години на 20 век, по професия медицински научен работник и това по нейните думи прави активно питаща и търсеща, казва. Аз се занимавам с наука и задавах много сериозни въпроси. Обикновено контактувах с тези, които можеха да отговорят на въпросите ми, възникнали след прочит на беседи. Учи пряко паневритмията, пряко казвам, от Кати Грива. Кати Грива ме е учила в дома на Дора Иванова. Кати Грива не обучаваше, беше цяла зима, всички детайли ни показваха. Познава добре Милка Приклива и до ден днешен беше близка с Марта, тъй като тя вече не е между живите, нейната племеница Марта Периклиева, наша много близка приятелка. Приятелка на Варна, веднъж я докарахме тук даже, не знам дали някой помнят. В областта на паневритмет през годините работи активно с Елена Андреева, Мария Тодорова и Анина Бертоли, останалите там, които са известни. През 77-ма година нарила, както вчера ви споменах, участва в този филм Паневритмията, който е единственото това време. Ние нямаме друг филм, който да ни документира как са играли братите и сестрите по времето на социализма. Аз разделям, говоря за себе си, разделям на два периода. Единият период е времето на учителя, естествено, да кажем от 32-а година или айде 31-а до заменането на учителя. Следващия период е вече в социализма до 90-та и новия период, който е от 90-та насам, на който вече една немалка част от нас сме свидетели.
Така че в този период, междинния, ние нямаме други видеофилми, поне на мен не са ми известни, може и да има, но няма. Не са ми попадали, за да видим как играят паневритмия преди 90-та година. Така, Мария Митовска, както вчера подробно разказвах, правят този филм с Георги, с Жоро и с Даниил Жеков, който е... Не, без Григори. С, да, с Григори, да, с Григори Кисьов и с Даниил, който, който снима. Да, от началото на 90-те години Мария Митовска започва да работи с чужденците. Тя и до днес, между другото, общува с една голяма част от чужденците. Главно говорещи английски, тя е много, много добре владее този език. Личен познат и приятел е на Барнаби Браун и Алисън, Филип Каргон. Това са известни имена в световния окултизъм, бих казал. Прави връзки с Америка и така нататък. През 90-та година Крум Въжаров и предава готовите материали за издаване на първата паневритмия след промените. Първата паневритмия след промените е през 1993 година. Мога да ви покажа, повечето от вас знаете. Ако стане горещо, да пуснем пак малко. Горещо е. Въздух трябва, човек. Въздух. От къде? Духа влиза в чест. Добре, айде да отворим. Иначе не присъстваме. Айде. Този е отворен. Така че, всъщност, тя е тази, която издава на практика първата паневритмия в България. 93-та година. След това, понеже бързо се изчерпва това издание, знаете, наричаме бялата паневритмия. Имаме там сега, да не я бъде. Да. Ето е тази. Всъщност, тук тя е издадена в целия вид. Тоест, не както е 38-ма година само описанието на 28-те и пентаграма, а включително и слънчевите лъчи. Така, и Мария Митовска е подготвена за това. Има среща с Ярмила Менцова, за която вчера ви говорих. Тя отново е обучавана и всъщност има доста беседи, които се издадаха по нейно време. Те са извънредни беседи, ги наричаха. Ходете във виделената, кротките, тихия глас, изключителни беседи. Изключително и добре, че това беше архив, който беше при нея. И тя издаде и тази живата връзка, спомени с Крум Въжаров с учителя Бенс Адоно. Така, ще ви пусна част от това интервю, за да просто да се потопи малко в атмосферата. Това е част от този курс. Това е в нейния дом. В момент само да го пуснем през... Сега само да ви кажа нещо друго. Повода... Пуснах ми оттам. Не, аз искам от тук да го пъзна през това.
Добре, ще го пусна от тук. Не знам дали се чува през, през това се. Не знам, че не мога. Свързваме ли? Нали го свързваш? По същото време го пуснаха след толкова години. Те не го пускат, а то въобще не го пускат. Те не го пускат. И когато го пуснаха? Три месеца или за дълго време. А и ви се засягах ти просто? Ну да, и аз отивам за 21 и точно по това време се съпадам. Чакай, пусната ли? Ай, това ето сега е пускана. Ето да. Но още в началото. Да. Не мога да кажа, но съвсем много момиче бях, когато се почнаха да се зацили по-младите хора. Бях близка и оттам вече се запознах с възрастните. И аз много въпроса ми задавам. Сега, само да ви кажа какъв беше повода за нашата среща. Аз го споменах, мисля, че веднъж така бегло. Поводът беше... Значи ние на Айтос играхме една паневритмия с нея. Било е 2009 или не знам точно коя година. Една или две години преди това интервю. И играхме първите 10 упражнения и видях тя как прескочи. На десен крак, за да може да отваря на десен крак. И по този повод стана приказка, аз това съм го виждал и преди, естествено, още 90-те години. Но оттам нататък, като започна да ми разказва някакви неща, всъщност, което не бях чувал никъде, пред никой друг не беше ми говорил. За това, че, например, музикантите са събирали 70-те години, този въпрос за музиката са го обсъждали. Аз направих, това е сериозен човек, научен работник, тя не е така да си приказва някакви работи. Каза ми, че има някакви документи, някакви работи, които тя наистина има запазени някакви неща. Да, ако реши да ги сподели, добре. И оттам нататък всъщност тръгнахме да разговаряме по този въпрос и тя ми обеща, че ще поговорим и така. И аз отидах и с друг, по друг повод, тъй като тогава работихме по превода на паневритмията на Ярмила Менсова. И никой нищо не знаеше за нейната личност и за книгата въобще, която е издадена във Франция. Тогава, 2010 година, нищо не се знаеше за тая книга. И така... Имаше тая превод. Да, имаше който, той всъщност този... тази книга, дай само за малко, всъщност, ако бъдем коректни, трябва да кажем следното, че това е паневритмията на Ярмила Менсова. Тази паневритмия е превод на нейната паневритмия, т.е. вижте даже колко е интересно по течение на съдбата. 1993 година, естествено, те издават паневритмията на Ярмила Менсова, говоря за тази паневритмия, най-ранната версия, тази, за която говоря. Обаче тук описанията са преведени са очевидно не от така професионалист и не са пълни. Преводачът не е бил достатъчно подготвен. Сега аз разбрах коя е една жена, както е, това са го превеждали 80-те години. Но това така ли е, че е изказа на Ярмила Менсова? До някъде, защото те не е преведена пълно движението. Така че това е 93-та първата. И тя ми разказва и за това издание. И само ще ми пусна някои неща, нека да изслушам. Уши и други. Но и сега. Точно ли се имам с снимка в мене, аз задавах някакви много сериозни въпроси. И тези, които не могат да ми отговорят според моето разбиране къде идват тези въпроси, аз повече не, че не контактувам, обаче търся такива да контактувам, които виждам, че могат да ми отговорят на въпроси, които са задълбочени, сериозни и така нататък. И вече аз си отсях хората и виждам, че това са. Не всички могат да говорят на тези въпроси. И тези, които могат да ми отговарят, като чета сред Египетът, аз почнах с тях да контактувам много повече. И И добре, отидеш във Франция, запознавате се с... И аз отивам във Франция, той беше заминал преди мен във Франция. Аз пристигнах в Париж и тогава се оговорих на някаква среща с това. И той ме заведе в
в Ярна или в къщата. Аз видях в къщата, тя живеше при една жена. Забравих и живеше в къщата. Това беше малка кооперация, значи някакъв етаж, то горния етаж. Къде е в центъра някъде? В центъра, не беше покривалите. Живеше при една друга жена, но тази жена и нямаше когато сходи на тези пъти. А как на... Тя на широко ли живееше или скромно? Много скромно. Но... Не, добре. Не, тя живееше при тази жена. Не, не тя, това не е някаква наша приятелка. Двата на учители или не знаеш? Не, не е приятелка. Какви е родите? Явно, че родите са интелигентни, за да могат да я пратят в Париж да следва и да издържат. Това е този чарът, че родите ги са ваши. Добре, като я видяхте, за първи път се видяхте в... Къде си в София? Не в София, в Париж, в тази къща. Бати, какво ме заведе в нейната квартира в Париж? Не, мисълта ми е голяма къща, си има ли тук в София? Сигурно. Но са ученици си заедно. Сега това вече са неща, които са свързани с... Сигурно, това е ученици. Това ми го разказвам, бати, поне 3-5 пъти. Той казва така, заведе тя му, защото тя сигурно вече е пожелала да отиде на разгреда и не знае какви причини, завежда на разгреда. И представя на учителя, че тя е на поляната си и казва на учителя, че тя е танцорка. Следващ конференц да е там. И учителя тогава е казал по музиканците, те са били, може би е било около 5 години, не знам точно по кое време на деня. Казвам на музикантите да започнат да свирят по родината и те да започнат да свирят и тя е започнала да играе същите движения, които са на калибритмията, без никога да ги вижда. И тогава учителя се обърнал и казал, вижте реко какво съответствие има между музика и движение. И който има талант за да може да превърне музиката в движение, той намира точните движения на дадената музика. И понеже Ярнел има невероятен талант. Добре, тя кога следва всъщност? Знаеш ли кога? Предполагам, че тези 3-7, 3-6, 3 все върне на център всъщност. А Ярнел през цялото време е била в Париж. И, но тя от нея знам, когато е че тя въобще не се сме на дете, не е съгласна с Михаил Иванов. И решил, да. Не знае тия подробности, но... Да, тя била с Виолото Дилико. Къде го е? Сега аз искам само да ви пусна нещо много интересно, което си заслужава, да ви покажа как тя демонстрира това, което е научила от Ярмила. Не, да ги излезе след. Отивам аз и те ми викат, молежи, аз с тях си бях места. Те ми викат, лази, ако да ви играем, да викам как, аз нищо не знам какво да играя. Ще опъркам от бъпарата. Ела, един отпред, един отзад, ми викаш, ще показвам и аз отивам. И игра. Хората бия да гледат какво можах да игра. И това като го иде, обърка се, един напред, един назад, нещо правят, нищо не въртях се, въртях се. И след това казвам, това ще играе, не го трябва да ми го покажа. И като отидохме на Рила, и тогава мина, кой е замален, не знам, събрани обратно такова. И аз казах, моля ви се, покажете му го, това не мога да ми. Не, къде живее? А ми не живее твърш, но тя идваше на Рила, въобще. Кой? Течение, какви са му промени. Може, за мен е не е. Сега на едно място тя ми показва това нещо, което показваше едно към едно Тони Антуанета. Тоест как да си предвижваме тялото. Тя, понеже не е вече пластична и не е на такава възраст, на която може да го покажа, ще се опитам сега да го видя къде беше, че не мога да го намеря. Да, ето. Просто тя има огромна сила в движението, не че ги пръпва. Ти си била си научена на калибритмия, играла си калибритмия и Крум Божаров те води приятно, за да ти покажи упражнение с тази цел. С тази цел, за да ни покажи и тяло на калибритмията, защото там. Част в апартаментка, част първия ден, защото аз много искам да видя какво прави. Тя показва някои неща, обаче след това по-напред. Какво ти е първо? Какво ти показва? Кои упражнения не си нямаш? В началото ми си спомням много добре, че ми го показваше. Много просто тя. Това първо впечатлението ми е, че начинът по който тя се движи ръцете и цялото тяло, като че ли въздуха се така размества.
Просто тя има огромна сила в движението. Не, че ги прави бързо, напротив, тя ги прави много плавно, много изящно, много красиво. Обаче имат силно въздействие. Просто виждаш, че от това движение, което тя го прави, излиза някаква сила. А как го прави, не мога да ти кажа. Това е изкуство. А освен това, че тя го прави с тялото си, тя изглежда, че влага нещо много вътрешно силно, силна мисъл, силно чувство, за да може да изглежда движението това. Но това е част от танца. Но сега ти имаше само тримата ли? Но сега ти нямаше. Да, само тримата. Само тримата. И тя ще показва няколко упражнения. Да, показвам и после на това ми показва упражнение. И после аз играя тя ръката. Отидохме на другия ден. Тя като има нещо, някакви корекции, нещо на мисля? Това, което най-много тя акцентираше, беше предварителни упражнения, за да може тялото да може да изпълни движенията както тя. Ами тая има, как знаеш, всичките тия предварителни, но аз не мога да... Тя е пункция за разгляд, не става. Да, да. Не може да... Тогава тя си имаше нейни, тя си го ги е взела от тая школа, не среща се. Забравила съм от това. В смисъл не, че толкова съм го забравила, то ми се би някакси, защото аз се старая всичко да го усвоя и да го правя. Не толкова да запомня точно, но от нея съм запомнила това, което ти казах. Първо започва походката, как ще ходиш. Значи ти го трябва да стъпиш. И трябва да стъпиш на пръстите и да преместиш тялото си. Какво ви казах? Аз имам пръстите. Аз ви изгляда слънцето? Не, за всяко упражнение, което ти стъпваш, значи когато ти стъпваш, всяка стъпка е така. Стъпваш и преместиш тялото, ти ще стане цялото. И тогава пак стъпваш, нали? Виждаш тя, ти не ходиш така. А ти ходиш, стъпваш на пръсти и леко придвижваш се за стана цялото напред. Какво се стъпва? Когато стъпиш и придвижваш се за стана цялото, то се получава нещо като пол. Много е търсило. Аз не мога, аз ти крака не мога да се задържа точно. Но профи това го правиш, ето така. Но искам да ти кажа, че този филм, който е правен, е преди да се срещна с него. Той съм да се изпълна. Да, с Гриша, с нея вече си изработи това с Кръщенки, това например. Но тя каза, първо трябва да се научиш как правиш. Когато ходиш. И тогава вече се получава много красиво. Просто стъпваш и преместиш ти се. Стъпваш и не ходиш така. Пантрикната ни губа се ходи така. Ходиш се е така. И тялото е опънато. А всичко е... Има някаква стойка, има много особено при нея и просто изработва. Аз съм се мъчила да ви правя с нея. Много съм се мъчила и бяло постигна на доста. Но сега с... Проблема в кръка вече не мога, тялото не е така пластично, аз не мога. Но млад човек, ако го прави пред мен, аз го ще му казвам, който може да го направи. Но при нея имаше много тънкости, изключително тънкости. Докато с другите, те ми казват, жената е такава, нали? Но при нея има мотивация за движението. Просто се както да обучава един, който е професор. А другото е някой да обучава, като отиш на първо тренинг. И е много жалко за това. Трябва да видиш, че Шарлет е доста подвижна. Може би не знам и толкова колко се работи с нея. Най-добре беше обучена е от всичките. И аз се извиках, когато започнахте да се карате. Защото викам, и сега аз толкова викам, те всичките крещат и викат, че това е така и едикак си. Аз вече се викам по друг, аз нещо съм събрала, те викам си всичките говорят едно и също, което не е верно. Ема беше доста възрастна, не тук и вика. Викам, Ема, ти сега ела тук в нас, ще ти пусна ксетофона и ти ще играеш сама. За да видя аз те какво правя. И също правя каквото аз знам. И аз успокоя. Въобще, защото те смениха толкова много. Те в началото започнаха да не знам кое, как не знам. На всяко упражнение по това се дава грешни. Първите 10 упражнения. Първите 10, там всеки от нас някой гледах, показвах упражнението. От 10 упражнения само 3 верни. Другите 7 и 10 грешни. Първите 10 ме интересува за, специално за, там за 2 семи лет. Самото отваряне.
Значи има голяма разлика. Виж какво се получава. Някога го е направил много точно и симетрично, разбираш ли? И аз това нещо го говорих с този Альберт и казал, как се казваше, не Божидар Янков, не как да ти разправях този брат Янков един, който е пианист. Да, съм абсурдно. Е, добре, не, както и един, който е пианист, той ми каза, че са работили, те са направили тази фалибратия с 40 такта. Каза, има запис на това. Има, аз съм слушала този запис. Тоест, Ярмила го е направил. Добре, тя как ги обучава, след като фалибратията издава така? Би трябвало да ги обучава хората да отварят, защото то се, виж сега как се получава. На 18-ти етап, аз ще седя с това. Аз повдигам въпроса от думи драматично. Когато непълнат на битини, но още всичко беше затворено. И тогава имаше един Сашо Берендеев, а и преди това, вече по две минути. Едното Сашо Берендеев беше написал цял трактат, обаче Сашо Берендеев, проблема беше с него, че той никога не виждал към Лидлина. Той лично го познава. Взел хмурилка преди на Лидлина, но не е бъде някъде, и отгоре, той беше близо с това, и не е бъде. Не е играл. Не е играл, не е виждал. Взел към Лидлина и това, което пише там, според описанието, са абсолютно недостатъчни за човек, който никога не го е виждал. И той почна да играе пред нас едни упражнения, които фантазии. Но ви не сега ще какво правиш на Добика, пише тук така. Абе, какво ще пише, но то това е кратко описание и не може. И той беше, изцяло е получен и той предложи някои неща за промени. Не съм течение какви са му промени в танк, мисля, че тези промени не са ги приели. Но мисля, че той също е повдигнал този въпрос за, за тези тактове. Повдигал, защото той е бил музикант и мисля, че разбираше нещо, говореше за както и се спомня. Другата страна, която повдига въпроса е чужденците. И толкова му батико, който знае два езика, по-близки, много знае. Той го повдига. Не, той не го повдига, а чужденците. Защо? А той как? Това не е ли говори той? Сега ще ви го разкажа. Значи тази поведение, която е времето на учителя 38 година и е преведена от Виола Долман на английски. И е издадена в Америка. Някъде 75 година. И тази Виола, аз се познавам лично, който е сърч нея, тя следва си точно както е предвидено. Тя е приятна хора, тя е моя година. И мен ме закарва от Пенсилвания за инвестиционния за тук. И ме гърната. Това е, приятели, в общи линии проблема в съвсем един кратък аспект, за който вече няколко пъти ставаше дума на нашия семинар. Ето от един от живите участници, все още е жива и здрава, може всеки да й се обади, да я пита, трябваше му дам координати нейни, да разкаже, ето вижте, сдържана, точна, това, което знае, казва, това го знам. Това не го знам. Затова съм сигурен, затова не съм сигурен. Като научен работник, вижте работите, които тя е вършила, мисля, че е един много добър пример. Ти си изкривал лицето нарочно? Ние се обръзваме, че тъмното е. Ама не, ние не сме искали да й давам и лицето или моето лице, по-скоро това да не е фокус някакъв на... Така че целта беше да го разкаже пред камера, да се чуе гласа и най-вече това нещо да излезе. То е достигнало до всички, които са се интересували. Това нещо е четен много този материал от хора, които поддържат една или друга теория, но това е положението. Така че благодаря на всички. Приятели. А може ли да споделиш някакво думи, което виждаме относно какво е духовното значение на стъпването през пръсти? През пръсти? Да, с пръсти да се върви. Стъпва първо на пръсти, после на стъпало, изтъпване в ангелския свят, когато се върваме на пръсти, стимулираме определени центрове в мозъка, които се развиват. У нас така се мисля. То самото стъпало е, учителя казва, че когато стъпваме и ходиме на пета, всъщност ние съвременното човечество, така ходиме, се получава сътресение на гръбначния стълб и оттам идват много болести, също така свързани с животинския свят.
но най-вече издигането в умствения свят на ми и стимулирането на тези центрове. Не знам, Дежор може да каже нещо друго. Да, всъщност всичко е символика и ние вчера говорихме за третия принцип. Всяко движение, което го правим на физически план, се отразява в мозъка ни и висително на пръсти, стъпки, свързани с ангелския свят, на пети, свързани с физическия свят. И то даже има едно упражнение, което го правим на пръсти и на пети. И то точно това обяснение. Първо сме с... първо се свързваме с ангелския свят, и това с физическия. Но интересен е този нюанс, за който и днес говорихме, за ръцете, за начина на краката, на изнасянето. Ето, например, Ярми Ломенцова прави три разграничения на три типа стъпване на пръсти. То се нарича полупалци. Има високи, средни и ниски. В паневритмията има три вида стъпка такава на пръста. Както и да е, да, всъщност не искаме да подигаме точно това, да подигаме вибрацията. Всъщност така учителя казва, че шестата раса ще ходят абсолютно всички по този начин. Също така, ако сте забелязали котката, той даже учителя дава такива идеи да наблюдаваме в природата животните, как се движат и да се учим от тях и казва така, вижте животните с каква грация пристъпват и вие точно така трябва да се научите, а не така тромаво да стъпвате и така да се А не, това с стъпчетата абсолютно учителя казва, че никъде в природа не няма. Той толкова е вредно за... Той изкривява, стъпчетата изкривява гръбнаша на стълб. Те жените не знаят какво се причинява. Не, така че го няма. Има ли на мен, че е дъжка с пръчка, за да прегледа за мен? Не, не, не. Ако имам точно и ясно, въобще казва, че в природата няма такова нещо. Това, което са го измислили сега хората. Ами да, ами кажем една форма. То си е то си. Добре. Я да го изключим това. Бене. Да, аз не го изпрях. Натискахме. Ами можем ли да изпеем нещо, Тони да не свири? Може ли? Може. Ай, красота не сме. Кое? Красота. А от паневритмията? Да, да си представим тази ефирност, с която ви изиграва тази душа, Блага Гарнова. И точно се ще свири едно ефирно. Не. Thank you.
изпълнението волята на Исус. Изпълнението волята на Бога е силата на човешката душа. Изпълнението волята на Бога е силата на човешката душа. Да. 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 Да.